Защото те не слизат само сирийци, афганистанци, те, които могат и да направят. Талибани, не знам какво ти е потребно. Има хора, трябва да се дава шанс. Ако стана кметски наместник, нали, да се докарат тук хора, които от Сирия, да се заселят, искам да се оживи. Е, тук иска Иван да вкара сирийци. Аз не съм съгласен. Защо ще ги вкарва тук тези сирийци? Защо? Не стигат вече дарварти. Номер 8. Другари и другарки. Искам интернет за всички. Както е в Русия, както е при Путин. Има комунизма. В който се задушиха 71 емигранти в Австрия. Това обявиха австрийските власти на извънреден брифинг. То деца има ли уморени? Ми имаме, нали? Това казаха, да. Това са хора убийци. За мен. Не съм го искал така, но така стана. Къде отивам? Какво правим?